скрив и ще те направя разчив. Очаквай срив на системата, знаеш ми дилемата, ще те бия в гарената, ела на арената, да ти случи системата. Здравейте всички от VBlock 7, аз съм Верум 961 и днес ще... Няма значение! Днес ще ви покажа нещо, което наскоро направих. Bay Creatures Mod Pack за Minecraft, което представлява едно много интересно нещо и се изстреля много лесно. Значи, тук съм събрал най-интересните модове, най-добрите, сега ще обясня кои. Ето тук Single Player Command, Steamber Mod, който едва ли работи, не знам дали работи, не съм сигурен, но май не работи, няма значение. Computer Craft и също други модове, които ще ви покажа по-късно. Сега нека ви покажа как се инсталира, пък в клипа ще ви покажа какво точно включва. Така, отворете архива и ще ви излезе, ще съм отворили архива на ето това, ще ви излезе папката Bay Creatures Mod Pack и ето тези две неща, Minecraft.jar и Mods папката. Сега нека ви обясна. Влизате в папка, нали, Document Setting, това за Windows XP, за моите приятели с Windows 7. Влизате в старта и пишете на кончета. Вижте как изведих на Windows 7, вижте как съм готен. Дата пишете на кончета, още на 1% и ви излиза roaming и влизате вътре. Но на мен не ми излиза, защото съм на XP. И ще влезете в App Data Roaming и нещо такова и там ви е точка Minecraft папката. Така, сега някой покаже как се инсталира. Това Minecraft.jar, той се слага в папка bin, дами и господа. Взимате го и го драгвате. Тук вижте, хоп. Аз вече имам същия дом, нека просто го сложа. Така, нека добавим и папка mods. Папка mods просто я драгвате и слагате в папката на Minecraft. Би трябвало да нямате такава папка, не се притесняйте, аз имам, но ето сега ще замества. И така се инсталира като цяло мода, ако има нови апдейти по пакетът от модове, които такова. Които включвам, ще го добавя в описанието ми и там ще... Там като цяло ще сложа линк за тегляне на тази глупост, както и в описанието на клипа за всеки случай за тези по-мързеливите буклуци, деца, хлопете, не ползват Google, и всичко е! И няма значение. И това е сега всичко от този екран тук, сега ще ви покажа какво точно правят жалките модове и ще се върнем след 2 секунди и половина. И така, тук сме и сега за препоръчване направете нов World, защото ще бъде тъпо, ако не си направите нов World, нека го добавим. BG Creatures Mod Pack. Така, само да ви кажа нещо, тези модове, които са включени тук, не сме ги правили ние от BG Creatures и нещо такова. Ние просто сме ги подбрали любимите ни модове и сме ви доставили един много лесен начин, предоставили един много лесен начин, да може да ги инсталирате, както показах преди малко. Така че ще ви бъде много лесно и да, ще ги инсталирате много по-лесно вместо да ги търсите. И модовете са доста, смисъл, не са някакви глупави модове, като, да речем, да добавят някакви изверди, някакви динозаври и някакви дракони! Ами, някакви, някакви, смисъл, по-реалистични с повече. Абе, сега ще обясня точно, нека само заради, ето заради. Така, първото нещо, което ще кажете, о ма га, как лагът тош Иван, ааа, ти тъпите модове сложили, но ми цепи, спокойно предвидели сме го, Options, Video Settings и виждате, че имате много настройки, които може да си ги заврете отзад. Така, тук може си поиграте много с настройките, адски много. Така, като стигнем от тия глупости за анимациите, нещата, които да са за фенси, вероятно нещата ще искате да са ви на по-така нормални. Нали, абе всичко, което си искате си, бе, как си трябва. Добре. Better grass, окей. Clouds. Нека си настроим всичко сега, както, за да вадим повече в апса. Разбира се, вие тук си настроите по ваше вкус, ще се разберете кое ще ви помогне, но... Разбира се, за да вадите възможно най-бързо в апса, Smooth Lighting го слагате на off. И вижте за какво става въпрос. Грозна работа, обаче пак работи. Така, това е първият мод, обаче само нека си оправя смурт на рейтинга, че така много мъдразни. Поне малко ще добавя. За нека... Нека animations... Защо не ми трябва. Order... Вижте, че много неща може да си настроите, да, ама сега няма за смисъл, занимавам с глупостите. Мога малко ми цепи, защото няма много памет на компа, но няма такова значение, нека продължим бързо сега да ви демонстрирам всички. Така, цъкнете E или E, зависи какво сме отвърти инвентар, това ви е too many items. Може да си читнете къв си искате айтем, когато си поискате. Второто нещо, което може да направите,
цъкате тъй, можете да пишете, примерно, пишете на конечерта fly, докато сте в create, в survival мод, забележете. С това може да летите. Също така може да си спамвате всякакви глупости. Ето, тук ще едно... чекайте, spawn... pick, spawn... list мисля, че беше. Значи сега трябва да пишем spawn... 90. И ще изпълня прасе. Ето, прасета ни спауна, дами и господа. Виждате. Spawn pick. Ето още едно ни спауна. Значи може да просто напишете spawn еди какво си. Ето, spawn... Villager. И ни се трябва да изпълня един нещастник от тия. Его е, виждате. Може да спаунете каквото си искате. Други неща, примерно... Speed ли беше? Set speed. Дайте виждате, че може да сетнете спида. Да ходите по-бързо. Set speed 1. А може също така сетнете някаква глупост, примерно set line-o. И сега пишете line-o. Go line-o. Мисля, че беше. Не, как беше? Не спомням, но може да сетнете такива лейпоинтове или не мога да бих съм точно, като warp-ове. Няма значение. Та това е single player commands, вие си го знаете. Други модове, които сме добавили сега. Така, добавихме More Ores мод, който де-факто представлява, ето сега ще ви спална някои от допълнителните руди, които добавя този мод. Вижте. Хоп. Хоп. И ето така. Това са новите руди, които са, значи, това са Agridian, Sapphire, Ruby, Emerald и Copper. И това са рудите, с тях може да се направи абсолютно всичко, което можете и с диамантената руда, смисъл, ето вижте, по-нататък в това, може да си направите, даже ще ви демонстрирам, нека си направи един, някакво си чит на един workbench или малко, ма просто малко дърво ще си чит на така, така нека направим един workbench, да ви покажа, опа, винаги го бърквам, няма че, ето сега взимаме workbench, и сега, нека си направим някои клечки, първо е така. Хоп. И да си читем една кирка, която да ги изчупим тези руди. Ето вижте, че дори с айрон кирка, желязна кирка, може да ги изчупите абсолютно всичките. Разбира се, сега ще ви кажа, някои от тях трябва копър и... Кой беше точно? И агридиан, не знам точно как се изговаря, извинете ме, ако не знам, ако не го изговарям правилно. Трябва да се изпекат първо в печката, но другите, ето виждате, че е Сафир, Руби, Емералдс и както си трябва. Нека сега ще читам някои от тях, за да може да направим оръжия. Нека просто читаме така малко. Добре, може да се направи дори и броня с тях, нека с това направим... още едно се читам, да направим един честплейт, ето виждате. Може да си направите честплейт, абе абсолютно всичко, с всички тия може да си направите броня, с всички тях може да си направите кирки, лопати, абсолютни глупости, всичко, което може да направите диамант, почти може да се направи и с това. Не, не знам кое е най-бързо, обаче знам кое е най-бавно от тия копър. Но разбира се, за да ги имате да ги намирате в пещерите, трябва да започнете на нов уърлд. Друг мод, който също не знам как се крафтва точно този компютър, не си спомням как беше, но също сега ще паузирам, ще ви обясня за всеки случай, за да няма неразбрали. Ето сега паузирам. Така, ето ме тук и сега ще ви покажа точно как се крафта този компютър. Взимате stone, ето така, 7 ни трябва. Взимате един glass pane отдолу и слагате redstone. Ето така се крафта компютъра, дами и господа. Този компютър не може да играете на CS и някакви такива глупости. Той като напишете, примерно, CMD в вашия компютър, в Run, ще ви излезе точно също. Нека също сега ви покажа какво точно представлява, за да няма отново, казвам, не разбрали. Ето, леко това право място. Сега цъкате 10 бутони и отваря тази глупост, с Escape сигурно си излиза, с Escape си излиза и сега ще покажа някои функции на този компютър, за да не се чудите какво точно се прави с него. Така, сега нека върнах се и тук може да напишете Help и да видите някои интересни неща. Програм, спишете и тук може да видите програмите, всички глупости, Hello и ти пише Hello World, Shutdown може да го изключите, така нататък. Help Programming ще ти помогне как да програмират и такива глупости. Това мисля, че Lua език използва, да, точно така, ето Lua език използва,
което се използва в MTA, така че може да пробваме нещо след малко. Да, и да, ще пробваме нещо след малко. Само да го наспаме това, което да си чета си глупости. И да, ще се върнем след малко, докато измисля какво да направя с този компютър. И така, върнах се и видях един пич, който правеше ревю на този клип. На този мод и реших да ви покажа сега какво точно той направи. Ще се пробвам да направя и аз същото, надявам се. Надявам се, че ще стане. Само да намалим малко жалкия звук на играта. Окей. Той направи врата, която се отваря с ключ. Нека ви обясня, да съм слагам тук компютъра. И тук слагаме репитър, в смисъл, ако сложим примерно тук да речем нещо друго, вижте, че вратата пак ще се отвори. Вижте. Така че ще използваме компютър по този начин, ще сложим ключ на вратата, макар че няма голям смисъл, но изглежда готино. А в мултиплеера също може да се използва този мод, има така мод лоудър, с който може да го заредите в интернет. Сега нека използваме. Окей. Добре, сега би трябвало да можем да едитнем. Добре, сега би трябвало да можем да пишем. Добре, значи. Нищо беше така. Password. Read. Добре, if password. Нека да видим тук нещо, примерно. Но първо се тяга, нека да напишем password. Correct. Знам, че запитам, напиша в скобички. Fail. Epic fail. Малко пърна този лоезик, но какво се прави? Добре, вижте, че може да се програмира. Може, аз съм зърн програмист. Добре, standard set all. Put back, опа, back. False. Else. Print. О, е, мала фака. Това е само код за парола, вижте колко е сложно. И тук, кой се пише, ако паролата е грешна, and... Добре, дали това е така, жива се много, дали съм написано, вярно. Също да вярвам, но тук има една грешка. О, аз ще скоро. Екста, не ще бъде някъде, ето тук. Оп, оп, е бъде окото. Сега трябва да окей. Използваме Ctrl. И използваме Exit. Добре, сега дали трябва да напишем. Оп, сега. Нека не си въобще не идея, какво прав в момента е! What the shit? Окей, би трябваше да стане сега. Password Venom. Venom. Майка ти. Password Venom. О, yes! Успях! И трябва би трябвало за 5 секунди да отворено. О, получи се! Няма значение. О, гаден скелет. И да, като цяло това са модите, които сме включили за сега. Само че ти е майка. Това са мога, които сме включили до сега в този пакет. Мисля, че това е всичко. Надявам се. Май. И да, ще ли има линк в описанието? Разбира се, в описанието ми е в V-Box и на майка ти в газа. За какво е? Копира! Няма значение. Това е всичко. Очаквайте апдейта в профила, ще пускам апдейти, ако има едно, едно и така нататък. И вероятно и клип ще правя по апдейтите. Пишете коментари или... Не, всъщност най-добре лично. Абе, коментари, както искате. Какви модове да добавим към това. Обаче, нали, да са такива по-хубави модове, не, да са някакви дракони, някакви оръжия за изстрелване 5000 метра, утре TNT, тъй, просто ти. Ами някакви по-реалистични, примерно, примерно компютри, примерно телевизори, камери, някакви, смисъл някакви такива по, нали, нормални, не някакви изродски. Та, това е всичко. Надявам се модовете, които сме добавили тук да ви харесат. И това е, надявам се да се насладите на модовете. Линк в описанието, както винаги. И довиждане до следващия път.